съвместно реализираха и реализират. Което е с името на проекта, насърчаване и сътрудничеството между гражданските организации и местната власт, община Гълзаджавчик, за подобряване на политиките за обществено здраве в региона. Концепцията на кратко е изхождах от това, че България, всички ние знаем, не е и тайна, че здравеопазването е факт, но за големите регионални градове, областни градове, извън тях практически то тлее. И това е наборна мисия, която медицински клъстър заедно с община Гълзаджавчик реализират като пилотен проект, за основа на който да се стартира една програма, с която да се подобри информираността на гражданите и населението на общината. Защото се оказа от анкетите, които попълниха гражданите на Гълзаджавчик, че едно от нещата, които желаят да се подобрят, особено е сферата на здравеопазване, информацията около това, какви права има здравноосигурени граждани и така нататък. Искам да поздравя присъстващите, заместник кмет господин Богдан Боцов от страна на местната власт, доктор Мария Родойкова като директор на Иван Скендърски, Скендърв, районни мефтия. И до мен присъстващите от страна на медицински клъстър са изпълнителният директор на Български Червен кръст, доцент Красимир Гигов и професор Зия, който е член на медицински клъстър. Мога ли да помоля, понеже сме на кръгла маса, аз ще престана да говоря. С това представяне приключвам. Един по един от дясно да се представи тук. Благодаря на всички. Добре дошли в нашия прекрасен град. Казвам се Иван Мухамед и от Тина област България. Приветствам подобни инициативи. Радваме се, че дискутираме по така важни и стратегически теми за нашия град и за региона като цяло и пожелаваме успешна дискусия. Здравейте, мен. Казвам се Мариана Строгова, директор съм на дирекция Бюро по труда град Гълзаджавчик. Радвам се, че отново присъствам на този форум. Както и миналия път през месец октомври присъствах и пожелавам успешна работа на всички. Добър ден и от мен. Казвам се Станислава Поповска, директор на дирекция Регионална служба по заетостта в Благоевград. Всъщност това е службата, която методически подпомага и организира и контролира дейността на дирекциите Бюра по труда на територията на област Благоевград и област Кюстендил. Благодаря на организаторите за днешната покана и ще се радвам за това, че се виждаме, че накратко ще имаме възможност да ви представим на вашето внимание инициативите, които като териториални поделения на Агенцията по заетостта провеждаме и реализираме. И естествено ще очакваме и вашите въпроси. Благодаря. Добър ден от мен. Елена Боева се казвам, началник отдел активна политика на пазара на труда в дирекция Бюро по труда Гълзаджавчик. Така, добър ден, аз съм Емилия Вълчева, медицинска сестра съм в ПМГ Яни Сандански. Добър ден, Петя Михайлова, педагогически съветник, също в ПМГ Яни Сандански. Смятам, че за нашето изключително значение е здравеопазването и здравето, тъй като се занимаваме с млади хора, предимно с деца. Така че за нас е важно. Тези неща са важни. Казвам се Анета Георгиева, секретар на Общинската комисия за борба с противообществени прояви на малолетни и непълнолетни. Към комисията имаме консултативен кабинет, в който работим активно с деца и с родители, така че темата ми е много интересна и се надявам да допринеса за решенията, които ще се вземат с опита, който имаме в комисията. С
Здравейте и от мене. Аз се казвам Кенан Тимбиричев и съм здравен медиатор на община Гоце Делчев. Добър ден, аз съм Йорданка Стойчева, директор на областния съвет на Български Червен кръст Благоевград. Благодаря за поканата и изключително ми е приятно да присъствам на този форум, като си имам предвид, че нашата неправителствена организация е изключително отворена, работи с различно естество от социални групи и доброволческата ни маса абсолютно активна във всяко едно направление. Привет и от мене. Казвам се Катя Темелкова и представлявам възрастните хора от град Гоце Делчев. Добър ден. Казвам се Илия Денев и съм заместник-председател на Общинската организация на Българския Червен кръст. Благодаря. Добър ден. Казвам се доктор Илия Божиков и съм представител на фирма Перинтекс. Работя в фирмата като лекар. Добър ден. Казвам се доктор Милан Парванов. Работя в Общинска болница, град Гоце Делчев. МБАЛ Иван Скандиров, завеждащ на реанимацията. Здравейте, аз съм адвокат Емилия Живкова, правен съветник на ръководството на Българския Червен кръст. Благодаря ви. Здравейте, аз съм Емил Крепев, експерт съм в Общинското здравеопазване и сътрудник към медицинския клъстър. Добър ден, аз съм Людмила Дърманджиева, учител съм в първо основно училище. Тук съм вместо госпожа Янева, която е възпрепятствана и се надявам и аз да бъда полезна, както и ще предам всичко, което се е случило. Добър ден и от мен, доктор Мария Радойкова, управител на МБАЛ Иван Скендеров. Изразявам своята благодарност към ръководство на медицински клъстер, че предпочете община Гоце Делчев и нашия район за реализацията на първия проект на медицинския клъстер. Добър ден! Казвам се доктор Виолета Боцева и съм заместник управител в МБАЛ Иван Скендеров. Благодаря. Добър ден и от мен. Казвам се Емануил Манолов, регионален председател на Конфедерацията на независимите синдикати в България. Румен Сербезов, медицински клъстер. Здравейте от мене. Казвам се Богдан Боцев, заместник мед съм в община Гоце Делчев, като един от ресорите, с който се занимаваме здравеопазване. Искам да кажа добре дошли на всички тези, които не са от Гоце Делчев. Надявам се, освен да ни бъде полезен семинара, това е със сигурност да имат възможност и време да разгледат така и нашия град, които са за първи път тук. Темата на семинара наистина е много интересна и съм сигурен, че ще ни бъде полезна и ще използваме така изводите, до които достигнем тук, ръководството на общината за подобряване на нивото на здравеопазване в региона, защото проблемите са много на национално ниво и ние ще се опитаме тук на местно ниво да си видим така нашата градинка, нашата къщичка, да може с каквото да сме полезни на хората в община Гоце Делчев в областта на здравеопазването. Добър ден, казвам се Николай Тодоров, представител съм на БЧК, началник отдел международни операции, програми и проекти. Здравейте от мен, Маргарита Енчева съм. Тук съм в качеството си на председател на управителния съвет на Сдружение Хроника срещу рака, една неправителствена организация, която с ентусиазъм ще се включи в новите идеи, които предлага този проект на медицинския клъстър и ще следа работата и като журналист. Здравейте, казвам се Диана Найденова, съм главен експерт в КНСБ по въпросите на пазар на труда. Разрешете ми, в началото пълномощена съм от доктор Красимира Ковачка, която е заместник-председател на Комисията по здравеопазване в Народното събрание, да приветствам инициативата Кръгла маса по проекта на община Гоце Делчев, да пожелая ползотворна работа, да представя нейния телефон на заместник мета и да каже, че тя мисли за Гоце Делчев и ако има проблеми, винаги да го споделят с нея. Тя ще е на разположение на общината. Благодаря. Здравейте от мен. Даниела Чекова съм, главен експерт в КНСБ. Аз съм координатор на проекта. С някои от вас вече се видяхме и се радвам, че успешно и се надявам успешно да приключим с този проект. Не само да го приключим, а да продължи наистина реализацията на неговите цели в Гоце Делчев. Благодаря много. Давам думата на доцент Гигов,
за провеждане на кръглата маса. Почне да се дошли на всички. Уважаеми господин заместните, уважаеми комитет, на целият директорски борд, бавим се въпросите, всички останали колеги, господин Сербезов, добре най-добре, директор на организацията. Да не изборяваме всички. Много е важно, че колко сме от представители на различни организации и ведомства, ние да събира един единствен проблем, това е здравеопазването. Само, че здравеопазването не е само за себе здравеопазване, то е и здраве, но то е и социален проблем, то е национална сигурност и така нататък. Сега винаги има проблеми за здравеопазването. Всяка страна е най-направената страна света и тя си има проблеми за здравеопазването. Въпросът е какви са проблемите. Общинското здравеопазване е като иска и гръбна, като нашето здравеопазване. Има проблеми във всяка община си има, като това е недофинансиране. Второ, малко нормативната уредба, която не отговаря винаги на семейните диски, да се преминава към нейната по-активна промяна. Госпожа на една спомена за доктор Ковачка за телефон и така, да ще кажа, хубаво би било и мисля на финансите, да следи телефона, нали, се обади, но това са, преди това е на цялостта политика на държавата. Фактически, аз също съм лекар, но винаги, когато се касае за здравеопазване, не винаги този, който провежда тайната политика или прави нещо, може и реално да оцени своята дейност. И тук възниква въпроса по какъв начин ние можем да оценим дейността, нивото на здравеопазването. Достъпа до медицинска помощ, достъпа до квалифицирана медицинска помощ и така. Разбира се, то като барометър това се явява обществото. А барометър на обществото това са неправителствените организации. Не говоря за конфронтация, говоря за една съвместна дейност, която доведе дори по-големи позитиви в резултата. Защо се спряхме на община Гоце Делчев? Тя отговаря, тя е много интересна като община, отдалечена от центъра, от София, където са лицензирани заведения. Второ, има смесено население. Трето, има сравнително голяма безработица. Четвърто, местната власт, общността откликна, когато станаха въпроси от данна свърза. И не на последно място, което е много важно, господин Сербезов и професор Зя са свързани с тази община. И всяко всичко, което става в тази община, така нека ще ви бъдам много и ще всичко от себе си. Наистина има много да се желае. Не всичко зависи само от нас, но това, което зависи от нас, ни дава да направим. Последните години в здравеопазване се отделя 3-4 до 5 пъти повече средства, отколкото преди 10-15 години. Това са реални цифри. Но не можем да кажем, че здравеопазването се е подобрило 5-6 пъти от 3-10-15 години. Тоест, говорим за едно оптимално изразходване на средства и едно по-високо и по-добро здравеопазване. Също получава малко парадокса, че някои от гражданите имат по-добър достъп до здравеопазване, колкото други. Тоест, някъде се къси верига. Промяната започва с наличието на общопрактикуващите лекари, силно до лечебните заведения, но не може да се направи прехода между общопрактикуващия лекар и лечебното заведение. И така нататък. Други неща, които биха могли да се дискутират. И аз благодаря на всички, които сте тук, които вълнуват вашите проблеми, тези проблеми, те са и наши. Където виждам всяка проблема, който възниква с бъженците, тяхното здравно се оперяване. Въпросът с терористичните актове. Нашата болница готова ли? Нашите лекари готови са? Знаете какви са опасностите? Виждаме в Париж какво става, в Белгия става, какво става. В Румъния проблема, който вижда с този пожар. Ето навсякъде има нещо, което ни хотел трябва да работи. Това казвам, че е това, което е националната сила. Аз съм малко така да се въведа, че дори за да почнем да отпушим на нашата кръгла маса, да можем да се кажем срочно и какво би могли да реално да го приложим, така че ние да бъдем в помощ, както става за този информационен цикъл и така нататък. Тоест гражданите тук в обществото да почувстват, че наистина здравната грижа е до тях. Има доста по всяко време. До съответно на ниво здравна помощ. Аз бих си позволил да дам думата на доктора, като директор на общинската болница, да има някакви свои виждания. Това ще не е така, че почваме от здравеопазването, от това се е здравна. Благодаря. Благодаря ви, доцент Гирго. Вие начертахте основните проблеми на здравеопазването в България като цяло, които неминуемо рефлектират и при нас в вашата болница.
Той казва, че тук в Гоце Делчев, в този отдалечен район, големия град, столицата, вече на първо място възниква проблема с кадровия дефицит. В нашата болница млади лекари не са постъпвали, може би, от около 20 години. Според мен причината за това нещо е страшно много деца от регион, от Гоце Делчев и от региона официално завършват медицина, стоматология, но за съжаление част от стоматологите са вършат друга, но лекари няма попълнение. Това трябва да бъде държавна политика относно начина на специализация. Колегите от Западна София да специализират, вземат специалност, по-голямата част от тях заминават за чужбина. Знаем ли причините за това нещо, но в общинското здравеопазване, в такива стратегически, но отдалечени болници, трябва да се направи нещо, трябва държавата да помисли с какво би могла да върне младите лекари тук. Това, което зависи от общината, това е направено. Има осигурен фонд от общинска администрация за финансово подпомагане на специалисти, които са обвързани с договори, с договор да се върнат да работят при нас. Трима са в момента колегите, придобиващи специалност в София. Се надявам, че след 2 години те ще се върнат тук, тъй като са обучени, тъй като са обвързани с договор. В последните 4 години в болницата се реализираха 3 проекта от община Гоце Делчев по енергийна ефективност, трансгранично сътрудничество и по оперативна програма регионално развитие. Мога да кажа, че болницата разполага с най-съвременната апаратура, която е подходящ дори за ниво областна болница. Надявам се, че това е също един от стимулите, с които бихме могли да привлечем младите лекари да се върнат при нас на работа. Недофинансирането, високите изисквания за медицинските стандарти, които се променят, касаещи основно, защото по медицински стандарти единственото, на което ние не отговаряме, е брой лекари, брой специалисти. Това също би могло да се обърне внимание, че трябва да се подходи в общинските болници с основното критерий да бъде малко по-занижен. Защото на всичките е ясно колко лекари напускат страната ежегодно. Ние сме единствената болница в региона, тук няма частна болница. Обслужваме население на 70-75 хиляди човека, освен четирите общини в Гоце Делчевския район. В последно време се наблюдава и приток на пациенти от Доспарско-Девинския район. Така че като материална база, като помощ от страна и съдействие на община Гоце Делчев, да, това нещо да има. Останалото трябва да и държавата да помисли за общинското здравеопазване и да се опитаме да задържим младите лекари в България. Благодаря ви. Наистина видам, че изявявате някои проблеми. Това, което каза колежката по отношение на броя на лекарите специалисти, това наистина е голям проблем. В момента съм работил по този въпрос. Ако се спомните, случай за разлад с едно дете, което почина в разлад, това беше, защото по стандарт разлад с болница нямаше право да му каже помощ. Ти трябваше да се евакуира към Варна, а по време на операция дете другива. Значи, по принцип, някакъв път стандарта на твърде необходимостта от дадени това, затова са проблеми, които постепенно ще изчистват. Благодаря ви. Други колеги, аз ще помня заместник, където после по-накрая да се
Нашия директор на Благоевград, какво ще каже? Как е взаимоотношението на някоя организация медицински служби? Общи програми, които правите, които бихме могли тук да ги доразвием? Български Червен кръст е винаги изключително добре приет партньор. Не само като към местната власт в Гоце Делчев, община Гоце Делчев, но и във всички общини на територията на нашата област. Господин кмета, господин Боцев, заместник кмет, по отношение на абсолютно всички дейности на територията на общината, практически ние ги извършваме съвместно, независимо от това дали касае дейности на Български младежки Червен кръст или конкретни специфични дейности и проекти. По отношение на местната на работата с болниците, според възможностите си, които имаме, винаги сме подкрепяли с хуманитарно подпомагане и болниците, и защитените жилища, и абсолютно всички други структури, които са на територията на нашата област. По отношение нашите възможности са изключително големи по отношение на превенцията. Винаги, когато говорим за образование, за напредък, за развитие, първо трябва да се погледне на превенцията. Това не е никакъв въпрос, който не отлага, не бива да се отлага във времето, защото виждам, че по отношение на подпомагането на бедствия или социалната просвета, винаги превенцията е начало място, независимо дали започва с обучение по първа до лекарска помощ, или здравна насоченост, или здравоопазване. Така че това са нещата, в които можем да си партнираме и с местните власти, и с болниците, и с всички организации. Че кадровият дефицит, което е истина. Но да се върнем няколко години назад, когато болницата не беше в добро финансово състояние, нали така беше? Да. И как успяхте да изплува тази болница, тя изплува много успешно. С ръководството на града и също трябва да ги поздравим с нови избори на отново кмет Влади Москов и заместник прокурор, че същите. Така както изплувахте от тази финансова криза, мисля, че беше към 1 милион и 800 милиона. Да, 2 милиона. Значи аз съм видял 1 милион. Би трябвало да се усилия да се положат вече за кадрите. Такъв аспект, че да, действително града е много по-далечен, въпреки че 2 часа до София, една прекрасна болница, население 80 хиляди, страхотна патология, всякаква. И тук е много млади кадри могат много добре да се развият. Но може би трябва да се обърне повече внимание на специализацията на специалистите, т.е. продължаващо обучение. Малко да бъдат повече мотивирани, след като имат една специалност да продължат, без това имат такива програми за продължаващо обучение. И естествено другото, което е много важно за една болница, апаратурата. Вие имате една прекрасна апаратура от 2-3 години, нали така? Да. На базата на тази апаратура, на вашите специалисти, които имат много голям опит, и ако се даде един тласък на специализациите и младите ще дойдат,
дори да вземат специалност, те ще знаят, че ще могат да се развиват, имат една прекрасна база, имат апаратура, имат ги пациентите и то сериозно. 80 000 за един този град никак не са малко и трябва повече мотивация. Това, което е направил кметството, е похвално с тези трима ли бяха, колко бяха. Това е похвално, но това за този град не е достатъчно, защото помня, вие веднъж казвате, че вече кадрите устаряват в болница, нали така? Да, да. И би трябвало много попълнение, а това попълнение ще бъде най-добро, ако те дойдат като специализират и вие някакви условия се създадат, не че ни ги създавате, но нещо трябва повече да се помисли и те стъпка по стъпка тук да се развият и да харесат този хубав град, който е прекрасен град и те ще останат и тук. Аз искам да продължа взетото отношение от доктор Зиян, че кадрите са много важно нещо в решаване проблемите на здравеопазването. Искам да поздравя кмета на град Гоце Делчев, господин Москов и заместник-кмета, че поеха инициативата да включа цялата общественост и всички здрави, неправителствени организации, здравни служби за превенция на здравето на хората, защото са наясни, че здравето на хората е особено важен потенциал и човешкия фактор за развитие на общината. И не случайно доктор Зя каза, че болницата изплува, тя е едно от малкото в тези гранични райони, която изплува, и пред нея се дават големи възможности за по-нататъчното развитие на кадрите. Първото нещо след нова година, чрез оперативна програма развитие на човешките ресурси, се поема специализацията на лекарите, като се плащат такси и стипендии на специализиращите лекари в различните болници на страната. Това значи, че и в болницата Гоце Делчев могат да се привлекат специализанти чрез подаване на съответните заявки, след като оперативната програма им плаща таксите и стипендиите за тяхната специализация. Базата е има, доктора Бойкова е страхотен ръководител и тя ще ги приеми, както се казва, като свои деца, за да ги насочи, да ги остави в страната. Втората важна стъпка, която госпожа Поповска ще вземе отношение и е много важна за района, е чрез оперативната програма развитие на човешки ресурси, чрез обучение и заетост. За следващата за година 2016 в началото ще се даде възможност чрез стажа програма за обучаване на парамедици и други средномедицински кадри, които да обслужват здравните заведения, личните лекари, чрез обучение и после специализация в рамките на една година, като на практикуващите парамедици ще бъде заплащана заплата за минималния осигурителен плат и всички осигуровки. Второто, на трети сега, в Националния класификатор за професиите в България на комисията, на която са член, ще бъдат карани 5 нови професии в здравеопазването на средномедицински кадри, за да се обслужи здравно населението в страната. Друг важен приоритет за новите програми е чрез програма развитие на селските райони. Както и до сега, и до 2020 година, ще се даде възможност за ремонт или доизграждане, или изграждане на медицински заведения за превенция на здравето, долекуване и излекуване на населението. Второ, чрез оперативна програма по селските райони ще бъдат включени и редица кадри или преквалифицирани в самите болници, което ще се даде такава възможност. Предполагам, че общината заедно с общинската болница ще направи програми и ще направи заявки и ще участва в тези програми. На база на този проект, още когато бяхме преди ден месец тук, ние поехме ангажимент и след отварянето на оперативна програма България и Гърция, заедно с община Гоце Делчев и медицинския клъстър,
ще разработим проект за изграждане на консултативен център за телемедицина, който ще е първият пилотен в България по рамките на България, Гърция, оперативната програма. Не случайно тук след нас са доцент Гигов, господин Сербезов, професор Зия, районния мюфтия, което значи, че всички тези важни за региона институции и госпожа Поповска дават голямо значение за здравето на хората, като знаят, че те са потенциал за развитие на общината. И всички със своя принос на своето служебно място, със своята ангажираност към хората, ще допринесат за превенция на здравето. И аз се радвам, че виждам толкова участници на кръглата маса, които от днеска нататък с личния си житейски принос ще допринесат за подобряване на здравето, на здравето на хората, живеещи в общината. Благодаря. Предполагам, че госпожа Поповска ще продължи с другите възможности, която Агенция по заетостта, с която много добре работим, ще даде възможност за подобряване на здравето и развитие на здравеопазването в региона. Много добре, благодаря, госпожо Найденова. Да благодаря още един път и на организаторите, доцент Гигов, за това, че ни поканихте и накратко да представим възможностите всъщност, които Агенцията по заетостта, чрез своето териториално поделение реализира. Всъщност Агенцията по заетостта разработва и реализира различни програми и мерки за заетост, които ежегодно са утвърдени за реализация в Националния план за действие по заетостта. В Закона за насърчаване на заетостта също така са регламентирани различни насърчителни мерки за заетост и обучение, които са насочени и могат да бъдат ползвани от всички работодатели съгласно Кодекса на труда, на това число и от работодатели здравни институции. Така че радвам се, че тук накратко пред вас мога да представя тези различни насърчителни мерки и програми, а така също и различните възможности като схеми и проекти по оперативна програма развитие на човешките ресурси. Така, всъщност по отношение на насърчителните мерки, съгласно Закона за насърчаване на заетостта, бюрата по труда ежегодно провеждат процедури за кандидатстване. Казах вече, че всички работодатели от реален сектор могат да кандидатстват, така и вие, здравните организации, които представлявате, може да се възползвате за кандидатстването на насърчителните мерки, които са насочени към определени приоритетни целеви групи, като младежи до 29 годишна възраст, продължително регистрирани безработни лица, т.е. над една година регистрация в бюрата по труда, лица над 50 годишна възраст, майки с деца, от до 3 до 5 годишна възраст. Така че процедурите ежегодно са отворени и се провеждат на няколко етапа в рамките на календарната година от всяко едно бюро по труда. Освен това, вие може да бъдете работодатели по различните програми за заетост, национални програми, които също ежегодно съгласно Националния план за действие по заетостта реализираме. Между другото, тук мога да дам един много добър, като добра практика и добър пример, програмата Шанс за работа, т.е. проекта, който съвместно с КНСБ реализираме и в който имахме възможност за тази 2015 година 120 лица над 50 годишна възраст на територията на нашата регионална служба, казвам цифрата, да бъдат първо включени в мотивационно обучение, след това обучение по ключова компетентност работа в екип и след това обучение по част от професия болногледач. От тези 120 лица обучени, 48 лица, след това на тези 48 лица беше осигурена заетост в различните здравни заведения, т.е. болници, в това число и тук болницата в Гоце Делчев. Така че това като една много добра практика и между другото Агенцията по заетостта вижда в лицето на здравните заведения един много добър партньор за осигуряване на заетост и в това число и устойчива заетост, защото практиката от тези 4 години, които показва именно работата по проект Шанс за работа, е, че доста от болногледачите, които включени първоначално в обучение и след това
в субсидирана заетост, доста от тях продължават да работят, след това има постоянен договор в съответните здравни заведения. Друга възможност, която също така бюрата по труда в момента реализират и също може да бъде използвана от вас, нали, като възможности за осигуряване на заетост и подпомагане, естествено, на вашия бюджет, тъй като от бюджета на различните схеми, мерки, ние финансираме фонд работна заплата, дали ще е минималната работна заплата, определена за страната, минималния осигурителен праг за съответната длъжност, както и осигуровките, които са за сметка на работодателя. Всъщност това за самите работодатели е един стимул. Така продължаваме с различните проекти и схеми по оперативната програма развитие на човешките ресурси, които реализираме. В момента действаща е схема младежка заетост, по която между другото ще дам също като пример. Доста здравни заведения на територията на област Благоевград и област Кюстендил до този момент са се възползвали. Между другото вече имаме приети някъде около 14 заявки за 48 свободни работни места, точно такива здравни заведения, болници или пък еднолични търговци от рода на тези личните доктори, които като на свободна практика практикуващи лекари. Така че тази схема е насочена към младежи до 29 годишна възраст, които могат да стажуват или да бъдат обучени за конкретното работно място при съответния работодател за период от 6 месеца. В компонента, който е за стажуване, от бюджета на проекта се възстановява минималния осигурителен праг за длъжността, за която младежа е назначен за период от 6 месеца, плюс са осигуровките, които са за сметка на работодателя. Освен това, работодателя е длъжен да осигури наставник, който през тези 6 месеца да наставлява, т.е. да обучава нейния младеж. А по другия компонент, който е обучение за конкретно работно място, тук заетостта отново е 6 месеца, но от бюджета на проекта се възстановява 90% от минималната работна заплата, осигуровките върху нея, но в този вариант вече също от бюджета на проекта се възстановяват и 1/2 от минималната работна заплата на наставника, който работи през тези 6 месеца с младежа. Така че това е една много добра схема, която е отворена и към момента подават, т.е. събирата по труда ежедневно приемат заявки от страна на съответните работодатели, така че тези от вас, които желаят, могат да се възползват. В най-кратки срокове, така като предварителна информация, искам да кажа, че в най-кратки срокове Агенцията по заетостта ще реализира и съвсем две нови схеми по оперативната програма развитие на човешките ресурси. Тя е това най-добре загадна за една от тях. Едната е насочена отново към младежите до 29 годишна възраст, които първоначално ще бъдат включени в обучение чрез поименни ваучери, след което ще бъде осигурена заетост при конкретния работодател до 6 месеца. Тук отново вие може да кандидатствате като работодатели и да подадете своите заявки, когато схемата бъде отворена. А другата схема – обучение и заетост, тя ще бъде насочена за лица над 29 годишна възраст, където приоритетните целеви групи ще бъдат отново продължително регистрираните безработни лица, лицата над 54 годишна възраст или лица с ниско образование, тъй като от тези приоритетни групи, наети по програмата, ще получават от бюджета на т.е. на работодателите, ще бъде възстановявано минимални осигурителен праг за длъжността за период до 12 месеца, включително и осигуровките, които са за сметка на работодателя, а тези лица, които не попадат в съответните приоритетни групи, ще бъде възстановявано отново минимално осигурителен праг за длъжността, но в рамките на 6 месеца. И тук за информация на заместник кмета, освен всички вие като здравни заведения или пък работодатели в тази сфера, които реализират услугите, тук самата общинска администрация като работодател също ще може да се възползва и да кандидатства по тази схема. Това накратко. Благодаря. Ако имате въпроси, към на ваше разположение. Изключително важна информация. Благодаря ви на вас за първото в вашето предназначение. Да може би да се видите източник, защото не ще може да се е в момента. Също
Всъщност, да, така набързо ги нахвърлят нещата, но колегите в бюрата по труда са на среща, те са отворени за всякакви въпроси, консултации, ние предварително уведомяваме, както общинската администрация, така и работодателите, с които работим, провеждаме информационни дни. На сайта на агенцията по заетостта абсолютно винаги се качва актуалната информация с образците на документите, които трябва да се подадат. Така че сме на среща. Медийни изяви, имаме пресконференции. Не, изключително полезна информация. Да, полезна. Днес на големи хоризонт трябва да може да ги използваме. Но знам така само като политики бе да се изпълни съдържание. Виждам се по-горе-долу по програмата. Сега ще се върнем малко на роля място, пък и ако имате програмата това, ще бъде хората по отношение на екстремните ситуации. Значи, бъде свикът с ролето днес, което е за началото на екстремна система. Заедно с спешната помощ, заедно с другите структури на Министерство на вътрешните работи. Но освен това, той влиза и международни структури, в случаите в екстремна ситуация в Македония, в Турция, в Румъния, в Югославия, беше Югославия, Сърбия, така на всеки ли така, така че ние се подготвяме, но се така и че сме в помощ държава. Тоест, болницата да подправи се оказва спешна помощ, ние ще помогнем да бъдем. Ако някой друга структура оказва помощ, примерно на Обданска щита, като отразва на Министерството на вътрешни работи, регионална дирекция и така нататък, и също видите, в това отношение бих поискал да вземем един малко една информация да я представим. Така ще помоля господин Тодоров, който е, освен да ви опознавате, освен че е началник отдел за проекти и програми към Българския човек ВЪЗ, освен това той за мен с проблемите в системни ситуации. Това ще може да пропадя на какво да го се интересува. Много това ще се тръгна да бъда кратъчен все пак. Много накратко ще ви представя мисията и задачите на БЧК. Това е извадено от основните документи на БЧК, които са нашия устав и закона за Българския червен кръст. Ние сме независима организация, която подпомага държавата в хуманитарната област, подготовка за действия в военни положения, военни конфликти и бедствия. Това звучи малко страшно и обхващащо всички сфери. Всъщност, много ви се радва, ако вече така се занимаваш само с хуманитарната област, но за съжаление много често работим с бедствия. Се надявам, че никога бъде конфликти няма да ви се положи поне в така рамката на нашия живот. Единствената национална организация, която осъществява своята дейност на територията на Република България, която е член на Международната федерация на Червения кръст и на Комитет на Червения кръст. Това са международните организации, които обединяват Червенокръстното движение от целия свят, даже не знам дали е за хвалба, но Червенокръстките организации са с две повече, отколкото са признатите държави в света, защото има две държави, където имат две национални и Червенокръстки организации. Съвместно с държавните, общинските и неправителствените организации извършваме дейност по подготовка и оказване на помощ на населението при бедствия и подкрепяме естествено уязвимите хора в бедствени и кризисни ситуации с своята огромна мрежа от доброволци. Ние сме най-голямата доброволческа организация в България, както госпожа Иванова каза преди малко. Основната сила на БЧК също са доброволците. Само с служители, до никъде не може да се вземе. Членовете доброволци на БЧК, това е нашата сила. Ние имаме над 20 000 единни доброволци в страната. Имаме, както казах, закон за Български червен кръст, който дефинира нашите цели и задачи. И има закон за защита за бедствията, който е сил от 2011 година и който урежда на ролята и мястото на всички структури, които работят за опазване за живот и здравето на населението, опазване на населението при бедствия. Каква е ролята и мястото на БЧК при такива ситуации? Ние помагаме държавата, при бедствия. Част сме от Единната система за сигурност в страната, Национална програма и Плана за защита на населението при бедствия. И естествено, че изпълняваме своите задачи в тясно взаимодействие, не само с партньорите в страната, а и с международните партньори, които сме член на голямото съвместно, голямата мрежа на Червенокръстните организации в света. Конкретно каква е ролята на БЧК в Националния план за защита при бедствия? Създаваме доброволни формулировани за оказване на помощ на населението при бедствия. Създаваме и поддържаме резерв от имущество от първа необходимост за първоначалното подпомагане на пострадалите. Т.е. докато държавата успее да се намеси от когото, успее да се намеси в бедствена ситуация, Българския червен кръст е място, където първо реагира и първо подпомага хората с най-необходимото. Поддържаме централни и междуобластни сходни с резерв имущество за бедстващите. Естествено, че имаме радиокомуникационна мрежа, която покрива тези складове и голяма част от територията на страната. Осъществяваме взаимодействие и координация с правителство и неправителствените структури, които участват в провеждането на спасителни работи при възникване на бедствия.
координацията с нашите международни партньори и естествено събираме и изпределяме вътрешния международна помощ за населението в старите региони. Всъщност това звучи много сухо и това са някакви извадки от някакви документи. А какво правим на практика? Ето това е нашия капацитет да се справяме при бедствия. На национално ниво ние разполагаме с национален екип за работа при бедствия. Съкръщението е НЕРБАК. Национален екип за работа при бедствия, аварии и катастрофи. Състав от 29 човека, всички те са доброволци, но всъщност те са едни много високо квалифицирани и добре изградени професионалисти. Те работят наравно не само с екипите на гранична защита, а са признати и на международно ниво. Това е, ако мога да кажа, лицето на този червен кръст от международен мащаб, защото това са хора, които са признати дори като обучители на други екипи в света. Имат и международен опит с много акции в чужбина. На областно ниво ние имаме доброволни екипи за работа при бедствия, които са 23 в момента, от 28 области. Предполагам, че до месец това ще станат 25. В техния състав близък към 400 човека в момента. Имаме и младежки аварийни екипи, които са 22, с състав 350 човека. Това са, ай сега не знам дали някой няма да обиде, като каже деца 18 години. Но всъщност това е бъдещето на мъчка. От тези хора влизат най-добрите експерти в нашите екипи за бедствия, които са вече възрастните, и оттам излизат и най-добрите експерти на вече както се си. Имаме естествено планинска спасителна служба, която работи с 600 доброволци в страната и 42 мащабни спасители, които са организирани в 32 отряда и покриват цялата страна, където има планини, разбира се. Имаме специализирана група пак към планинската спасителна служба, която е специализирана за ликвидация от последствия при бедствия, става дума за потресение и изтърване на хора, която е от 30 човека. Тези екипи разполагат, освен със специализирано обучение за изтърване на хора в подразбалини и спасяване за алпийски способи и с 14 спасителни учета. Обучени с опит, за съжаление, тези учета, които участваха от потресението и отвърнение в Турция, вече не са между нас заради продължението на техния живот, но имаме сертифицирани и обучени кучета, които могат да работят в такива основи. За щастие до сега са показвали само при самите обидни обстоятелства и при бедствията, разпоменавам за анатомия на Кавказските храни, където ми тази, че беше мисър, когато нашите имаме екипи от психолози, които са част от екипите за показване на съдействие и действия на катастрофи, които са около 120 обучени доброволци. Всъщност тези доброволци, въпреки че пишат добро, те са професионалисти. Те и в личния си живот са психолози, професионалисти, но просто са минали специализирана подготовка за първа психосоциална подкрепа и психосоциална помощ. Въпреки те са част от нашите екипи, но и в, да кажем, професионалния си живот, те отново работят също нещо. Естествено, че имаме дирекция менеджмент на бедствия, т.е. не е много известно, това е за много, което координира всички действия, които става дума за бедствия и дозирането на бедствия в тази сфера. И при необходимост имаме възможност и опит да формираме допълнителни екипи от доброволци, които са за работа с набиране на помощ и подпомагане на пострадалото население. Ето горе-долу картата, къде сме, как сме в България, в момента. На практика всеки областен град имаме звено, което се занимава с бедствията, аварии и катастрофи. Имаме 28 областни структури, 270 общински структури, 2730 дружества и тук пише над 19 хиляди доброволци, на практика за почти 20 хиляди. И всъщност, отново казах при техника пациента, какво правим. Показал съм тук данните за 2014, не защото 2015 не е приключила, а за това, защото през 2014 всички знаете за големите наводнения в България, постави на сериозни изпитания не само системата на гранична защита в България, която в момента е към пожарната защита на населението, но и на всички доброволни организации, които се занимават с подпомагане на населението при бедствия, аварии и катастрофи.
Ето какво направи БЧК през миналата година. Представихме на цялото население и имущество за незабавно подпомагане от бедствения резерв на БЧК. Това се отдява, отдела, постелъчен материал, помпи легла и други са евакуираните жители от Велико Търно, Варна, Добрич, Враца, Монтана, Бургас и въобще всички населени бяха засегнати от пандемията. Осигурихме вода, храна, топли набитки, хранителни хигиенни ракети, очистващи и дезинфекционни средства за поставяне, медицинска техника, медицинска техника беше последствие, строителни материали, и други неща, които ги направихме с реализацията на един много добър инструмент за България, който се казва ваучерна схема. Тоест, средствата, които бяха набрани, се издадоха ваучери, направи се подбор на магазини и хората имат възможност в тези магазини да купат това, което смятат за необходимо. Вече кое е строителна материал, вече кое е бяла техника, това беше техни инструмент. Но получиха ваучерите и чрез организацията на тази система имаха възможност сами да изберат какво е най-добро. И естествено, че открихме пунктове за мобилни пунктове, кризисни центрове, чрез нашите екипи от специалисти и доброволци. Директно подпомогнахме 20 000 пострадали в страната с помощта на над 720 доброволци и щатни специалисти. Предоставихме на бедстващото население 500 000 литра минерална вода, 50 тона хранителни продукти, почистващи хигиенни материали, медицинска техника и строителни материали. И все пак, когато говорих, че имаме складове и от тях сме правили нещо резерв, имаме една централна база на складова база, която се намира в Лозен. Там, между другото, се води, че е част от София, но повечето хора ще го знаят от село Лозен. И на практика сме били извън около Лозен. Но е Софийски квартал. Имаме и между областни складове в Русе, Добрич, Бургас и на Капитан Андреево. На Капитан Андреево е доста малък, тук поради стратегическото положение на самия граничен пункт, поддържане и там е склад. Тази голяма възграда с червените, с която виждате, това всъщност е нашата централна складова база, в която поддържаме необходимите ресурси за първа помощ, нехранителни продукти без вода за 5000 човека. Това е съгласно договора, който имаме с държавата, че ние трябва да поддържаме този безвода резерв. Всички тези складове, които виждате в описание, са свързани в нашата комуникационна мрежа. Без значение дали ще се стримне системата в България на каквито и рекомендации, ние имаме собствени генератори и собствени радиопредаватели. Така че имаме възможност да координираме и най-сериозната бедствена ситуация, усилията на екипите ни със страната. И все пак не малко важен проблем е, т.е. не проблемен въпрос, е откъде има парите. Всичко това струва пари. Когато има бедствия, откриваме винаги специализирани банкови сметки. Тя банковата сметка по принцип е една, но винаги се набира пари само за едно бедствие. Тоест не може да набираме по една банкова сметка за някакво бедствие, защото не е ясно какво се казва. Имаме онлайн дарения чрез интернет страницата на БЧК, имаме сайта за колективно пазаруване, чрез които се превеждат определени средства към сметките на БЧК, имаме един кратък номер SMS. Може би сте го виждали дори и по рекламните кампании, когато има нещо съвместно с някои от телевизиите, 1477. Организираме благотворителни концерти, театрални постановки, телевизионни радиопредавания и естествено дарения от различни институции, организации, индивидуални дарители от страна и чужбини. Между другото, искам да спомена, че имаме доста широка партньорска мрежа, в която влизат не само физически, но и всякакви индивидуални представители на хора, които са заинтересовани това нещо, но и доста големи фирми. И в кризисна ситуация получаваме доста големи дарения. Не знам дали е споменал големи дарения, затова по-добре няма да ги спомена, но говорим за порядък на стотици хиляди лева, които се превеждат точно от тези големи корпоративни ситуации. Бях много кратък, както е моето сетиво. Благодаря за вниманието и ако имате въпроси, коментари, тъй като има достатъчно проблем вече кава в масата, мисля, че може да ти е. Да. Можете накратко да ни кажете какво прави всъщност Българския Червен Кръст преди бедствията, дали информира хората, по някакъв начин хората получават и някакво обучение за как да се предпазват от тия бедствия. Така, да, правим какво. Трябва да знаят какво да направят, като има бедствия. Всъщност, основната задача, не само на тези дербакси, на дербакта, и това са неговорните пропаганди на национално ниво, е не да действат при бедствия, защото дай Боже никога не се случи. Основната им задача е да работят с населението за подготовка и превенция. Разбира се, това също обира освен до средства и дредо, обира дори много сериозен проблем, който не е решен в момента в страната. Тоест, ние имаме доброволци.
тези доброволци нормално работят. Вие го сте работодател, как ще реагирате, когато дойде един човек при вас и каза, аз съм доброволец на ПЧК и два дена няма да има, защото имам въпрос. Дело ще направя обучението на населението за това как да реагира при вести. Дали реакцията на работодателя не е много лоша. Дори в това беше в Салбо, в Афизиям с Хърбово, а на Лубенито, преди 5 години, какво се случи? Това е защо е попълнени доброволци, защото се съединяват на едно което. Тоест, това е един сериозен проблем, но ние работим с населението ежедневно. Той госпожа Ратонова може да каже нещо по-конкретно за региона. Това е част от нашата работа, това е част от нашата работа и ние вършим. И не става дума само за подготовката за бедствия от типа на това какво трябва да имаме като семейен план за реакция на бедствия, за това, че не, че няма зимите. Една малка раничка до вратата, в която трябва да имаме лекарства, документи и така нататък, да си вземеме на бързо да напуснем, когато се налага. Не да знаем, когато сме разпръснали някакви извънш GSM-ите на работа, т.е. къде да се срещне семейството и къде е безопасното място. Това са част от нещата му. И съвсем елементарни неща, колко от нас са готови да го кажат първа помощ. Не говоря за първа помощ, нещо много сложно. Паднала е съседа, нещо си е направил на кръка и му тече кръв. И те повече, кой ми метод на кръв. Това също е част от подготовката на населението, за да не дай Боже бедствена ситуация. Това вече аз се опитвам да го правим, мисля, че го прави доста успешно. По първа помощ, като изключиме задължителната първа помощ, която мисля, че много хора не обичат вече казват това, че имате задължителната първа помощ за кандидат-шофьорите, които са към 50 000 човека годишно върнало. Нали? Ние имаме още, може би, същата бройка хора, които минават от обучение без ПЧК по първа помощ, къде доброволно, къде в рамките на това, че фирмите имат собствена политика да обучават хората си за безопасност на работното място. Тоест, това го имаме. Имаме по различни програми и проекти, мисля, между 10 и 20 хиляди различни години и пари, хора, които са минали някаква форма на подготовка за реакция при бедствия. Тоест, опитваме се да правим това нещо, но ако мислете в рамките, сега не знам България колко, може би вече под 7 милиона. Под 7 милиона, какво е 10-20 хиляди човека? Не е достатъчно, ние го знаем, но това опира и да си правим. Значи, ти го скрещам това. Това, което мога да кажа, пак се връщам на въпроса за превенция. Точно това прави Български Червен кръст. С децата, работата с децата в училище. Тоест, като се започне от първи до трети клас, програми Хелфи, след това ученическите екипи, след това младежките аварийни екипи, за да се стигне до Дербака и до доброволеца, който е обучен по конкретния въпрос и тема. Но идеята е не само доброволците на Български Червен кръст да са обучени, а и населението. Точно така, курсовете по първа до лекарска помощ за кандидат водачи на МПС. Първо винаги се започва с това, че първа помощ се оказва винаги по един и същи начин и на много различни места. Дали е в дискотеката, дали е на пътното платно, дали е в къщи. Същото е с курсовете за работното място, за обучение на детегледачи, но за жалост го правят само работодателите, в които има чуждо участие. Защо не го прави българския работодател? Това са 9 учебни часа, в които нашите курсисти получават изключително ценни знания. Да, курсът е платен, но това е сума, която може, сума, която защитава живота на неговите хора. Тя е достъпна за абсолютно всички. Имаме определени дни в годината, като ден по първа до лекарска, ден за световен ден на първата помощ. Имаме световен ден за пострадалите по пътно-транспортни произшествия, така че се използва всеки един повод да се подаде актуална информация на обикновения гражданин, на обикновения човек и той с елементарните знания, които получава, да се чувства защитен. Мога да дам думата на господин Динев, който работи конкретно с вас. Аз да, конкретно искам да кажа точно по въпроса, който вие задавате, че тук в нашата община имаме много силна младежка организация, ЧК, и тя точно вече се занимава точно с такива дейности. И една от дейностите е точно тази, нали, тя да самите деца се обучават и те след това обучават свои връстници, както в общинския клуб, така и по различните училища.
и всичко това става на практика. Всичко това се показва, вижда се от другите деца, който има желание го практикува. Отделно съвместно с общината имаме различни такива инициативи в градския парк и така нататък. Мисля, че до момента доста така деца и по-големи, по-малички са запознали с тези така, елементи, които трябва да прилагат при някаква такава ситуация. Аз съм искал също да взема отношение. Много хареса презентацията като един доброволец дългогодишен към БЧК. Искам обаче да ви направя една забележка, че Гоце Делчев не беше на картата с мен. Това са само областните. Само областните. Да, иначе 270 точки няма как да сложим от училище нещо на екрана. Това е завеница. За завеница да бъде. Защото организацията на БЧК в Гоце Делчев е изключително активна. И почти всеки месец има някакви много интересни инициативи. Помагали са ни за приемната грижа, помагат ни в социалните ни програми с децата. Всяко лято в парка правят едно невероятно преживяване за децата и родителите. Изобщо Българският червен кръст и БМЧК са едни структури, които много активно се включват в обществените дейности. И затова предложих да се отбележи на картата. Много силно партньорство между БЧК, БМЧК и общината. Това е факт. Може да това доктор Кочева ще да каже точно каква е връзката. Аз така не съм чак толкова запознат с болницата, но предполагам, че там по същия начин. И аз искам да взема отношение. Тази година за първа година пак ще има шанс за работа, но тази година за първа година община Гоце Делчев е подала за една група да учим глобочни възпитатели. И искам да поканя, че с кръглата маса вече Гоце Делчев ще включим един модул за превенция за децата при възпитание на децата при бедствия и аварии, като лектори, че заплащаме следствие. Да се включат и в проект. Голямо удоволствие. Очакваме поканата. Благодаря. Значи има закон за Българския червен кръст. От този закон е описан ангажимент на Българския червен кръст. Той пак се е повтарен за държава. И здравно-социалната политика с идеята за Българския червен кръст също е описана в този закон, който извършваме. Обучаваме и децата, обучаваме населението не само в кръстите, обучаваме в редица трудови, ще го спомня, колективи, обучаваме възрастни хора, които са извън активна възраст, как да са при средни ситуации, които са спуснали. А освен това, наистина се намесваме активно някои пятни така екстремни ситуации. Спомнят се във Видиш, когато изпълна завода за мини. И когато половината сила беше отнесла, загинала и така. Тогава наши психолози от Видин и Монтана бяха изпратени на място да оказват психологична помощ. Същото беше, когато беше в Бългас атентат. Още на втория час и по на тези час възрастните са с три палатки. Единствено, че са заедно с МВР, сам и с Министерството на отбраната действаше. Самите изделци, които бяха толкова наплашени, но като видя червения кръст, преди това е като едно международно така, знае се, че там няма да има проблем. Идваха при нас, разбира се, така, помощ и спокойствие. Иначе, колкото е, както казва господин Зоркман, човекът се е роден във война, но той е основно за война. Когато говорим за че обучаваме човека за първа помощ, че обучаваме за война с природата или за борба с технологичната пена, защото порязваме по здрязък и така нататък, това е да се окаже помощ. Помощта под формата на само помощ, т.е. аз на себе си, и заемо помощ. Но когато окаже помощ, не може, докато вече дойде. Съответно, квалифицирате специална медицинска помощ, т.е. който дойде на помощ, който да кажа нужда помощ. Иначе в нашите курсови, това са лекарите, които водят основно обучението, да помагат от нашите медиатори. Иначе по профилактиката, дете забравя, че в момента страната има така наречен глобален фонд за СПИН, който финансира туберкулоза. Също участваме заедно работим с Министерството на здравеопазването и глобалния фонд. И по редица други програми заедно работим. Не можете да се отказвате.
вече като се освен, че е хуманитарна, тя е малко и много медицинска организация. Основно на времето в нея са били медицински кадри. Вие знаете, по време на Руското освободителна война, червените кръстове се оказвали да показвали на Русия. Това са били санитаристи и лекари. Знаете, по време на Първа, на Втората стълба, това са били основно медицински кадри. Знаете, че по време на война, ако има да влязат червения кръст отгоре на камиони на предето, по съгласно споразуменията, те не трябва да бъдат командирани. А затова е тук трудна и тежка борбата с терористичните акти с терористите, защото там няма правила. И там уязвима неволика, който обучен да се бори, да се воюва с други войни, т.е. който начало си войсваш, а това е беззащитни. Това е училището, това е болница, това е кинотеатъра, това е театър. Всички са най-беззащитни, които са най-така далеч от защото мисълта мислено от тези строи. Затова тук е вече място, нашето място, освен на държавата и на тези неправителствени организации, които да можем да участваме на арена и да подпомогнем хората. Добре. Горе долу дори време за кафе е паузата, някой да вземе отношение, кои кафе е паузата. Аз исках само да ви допълня така, при няколко години тук в нашия район се случи една много така сериозна трагедия в едно семейство в близко село. И хората, които първи се оказаха и оказаха първа психологическа помощ, беше, това бяха хората от Благоевград, Червения кръст. Нали съвместно там с младежката организация, поступка и наши младежи. Значи, е факт. Така е. Искам да кажа, че това са доброволци. Всичко са доброволци. Червения кръст, основната това съм аз, който е доброволци. И използвам, че да ви дам позовите от писател на този Червен кръст, господин Григор, който също е доброволец. Значи това е цялата организация, организация на доброволци, щатния стат се само подпомага и организира някакво дейност. Иначе основно е доброволец. Но няма ли го сърцето, че дай на човек да притече на хора без помощ, просто нищо не може да стане. И това е за това се казва доброволна организация. Добре, добре, още виж, какво е полза към тази деятелност, която продължаваме. Но ще моля да не се редуцира състава. Малките населени места остават в София и в другите големи
болници и университетски градове. Също така и финансирането, особено на болниците, общински болници, като нашата, и по-малки населени места и по-малки общини. И също така проблема с специализацията, който надявам се да намери решение. Като пример ще дам, има възможност в болници като нашата, младите специалисти да провеждат тук специализацията си, а да не е необходимо да отиват в големите болници, защото това ще е едно голямо бъде след това да останат и да работят в тези болници. И именно заради това, че това са проблеми, които основно са приоритет на държавата и тя трябва така да се опита да ги реши, за съжаление, ние мисля, че е много трудно се правят стъпки в тази посока. Ние през последните години се опитваме на местно ниво, каквото можем да направим както за общинската болница, като стратегически обект на здравеопазването, така и в другите сфери на здравеопазването, като болничната помощ, центровете, които имаме с такива здравни и социални грижи на територията на общината. Относно общинската болница, значи болница, която работи, че е 100% общинско участие. Значи, работим в няколко направления, тъй като държавата и общината в последните години са така в една сериозна финансова криза и няма достатъчно средства, които да можем да отделяме в бюджета на общината. Така като приоритетни са проектите по европейско финансиране, с които ние се опитваме така да обновиме общинската болница и да я обезпечим колкото е възможно и финансово. Доктор Бекова каза основните проекти. Те са, първо започнахме с саниране на болницата, подмяна на програма, подмяна на отоплителната система. Всичко това доведе до намаляване на разхода за отопление в силния период с няколко пъти. Това от своя страна показва влияние в финансовия резултат на болницата и в самото качество на предлаганата услуга. След това реализирахме един проект по програма Трансгранично сътрудничество България-Гърция, с който закупихме високотехнологично оборудване, най-вече за хирургично отделение, като операционни масиви, операционни инструменти и други такива. И през последните, 2013-2014 година, реализирахме най-големия проект за 3 млн. 700 хиляди лева за ремонт на някои от отделенията в Гоце Делчев и закупуване вече на модерна скъпоструваща техника, най-вече за образна диагностика, така ли се казва доктор Задалико. Значи скенер, рентген, екографски апарати и ендоскопска хирургия, която вече се ползва от специалистите в болницата. Това значи пък болницата съответно може да защити повече медицински пътеки. Това води до увеличаване на приходите в болницата. Освен това, общината ежегодно в бюджета залагаме средства. От една страна, там където е най-необходимо и неотложно за капиталови разходи. И също така, от друга страна, за текуща медицинска дейност, като медикаменти, някои услуги, които предлага болницата. И въпреки, че е трудно финансовото състояние, като цяло намираме средства да помагаме в това отношение на нашата болница. Относно кадровото обезпечаване, това, което направихме, е създаването на този фонд, който съществува от 3 години. Мисля, че първата година беше в размер на 20 000 лева и тогава още, докато го разгласим, докато разберат майзи лекари, нямаше лекари, с които да сключим договор, но от миналата година вече имаме 3 млади лекари-специализанти, на които общината поема таксата в университета, плюс месечна издръжка, защото, както знаете, трябва да живеят и съответно да ръководят специализацията в София, а след това те имат ангажимент в 5 години да работят в общинската болница. Ако, разбира се, решат да се откажат и да не спазват договорките, са длъжни да
заплата плюс определена неустойка, която е заложена в договора, но дано това да, разбира се, не се случва. Имаме намерение в бъдеще, ако има още такива специалисти, да увеличим средствата в фонда, защото наистина болницата сега има много качествени лекари, но голяма част от тях стои така бъдеще пенсиониране, въпреки че така са още изглеждат младежи като доктор Парванов на тега. Тъй, че опитваме се да помагаме и кадровото укрепване на болницата, но докато държавата не се намеси по-остро, по-радикално от нещата, мисля, че само с помощта на общината, на гражданите, на лекарите, много трудно ще станат нещата и най-вече ще се реши този проблем с младите лекари, които напускат в чужбина или остават в големите болници в София. Освен болницата в забравих само да кажа относно финансовото състояние, отделя се спомена. С това недофинансиране на болницата през последните години, само до преди 3-4 години болницата беше в доста тежко финансово състояние. Над 2 милиона задължения имаше към доставчици, към държавни институции. Тогава ръководството на болницата заедно с ръководството на общината и с някои добри външни експерти успяхме да начертаваме един план и да предприемем стъпки към подобряване на това състояние. Съответно, теглихме и кредит, който след това, за да можем да обезпечим доставчиците, да не могат да не притискат финансово болницата. След това този кредит се обслужва от приходите, които през последните години нарастаха и към момента болницата има задължение, може би не е точно актуална информация, но около 700 хиляди. 450. Да, моите от преди няколко месеца, 450 хиляди лева. А финансово счетоводно изражение, от 3 години болницата регистрира печалби. Последната година печалбата на болницата е около 350 хиляди лева. Около 330 хиляди лева. Печалбата няма, че има позитивен резултат. Позитивен резултат. И въпреки че целта на болницата, според мен, не е да има печалба, но тя е търговско дружество и нали, тя работи на този принцип, на пазарния принцип. Това е важно, нали, че вече имаме положителни финансови резултати, но по-важното от цялата тази дейност през последните години, той се усеща и от хората, не само от болницата Делчев, защото тя е обслужва 4 общини, тя е регионална болница, се повиши и обслужването на хората, и като оборудване, и като материално-техническа база. И сега дано да решим и този най-големият проблем, който е с специалистите. Освен болницата, имаме още едно общинско търговско дружество. Това е медицинският център, който работи и функционира в областта на доболничната помощ. Значи проблемът с тема, сериозен проблем, който ни е един от приоритетите, е с базата, която използват и която е в тяхния капитал, общината им предоставила. Това е бившата поликлиника в района на болницата. Тъй като по оперативните програми в предишния пробен период не можеше да се кандидатства и там се извършваха само най-наложителните ремонти или със средства от самото търговско дружество, от медицински център, или така отделени някакви минимални финансирания от общината, но от януари до година, от 2015 година, информацията, която имаме, че ще може да кандидатстват и търговски дружества, свързани с доболничната помощ, и тъй, че сме един от приоритетите ни е да обновиме както сградата, да я направим основен ремонт, тя не е и санирана, така и да закупим оборудване, което да се ползва за нуждите на специалистите, работещи в медицинския център, защото е много важно. Освен така, те работят в тясно сътрудничество с общинската болница и да имаме на много добро ниво, освен болницата, да бъде медицинският ни център. Също така, защото това е свързано с здравеопазването в общината, успяхме през последните години да реализираме няколко проекта, свързани с изграждането на центрове за настаняване от семеен тип, за възрастни хора, за
деца с увреждания, за възрастни хора с умствени проблеми. Три такива центъра функционират в общината. И мисля, че така са много полезни, много важни тук за целият район. Капацитетът им е постоянно пълен. Тъй, че в тази посока се опитваме да сме полезни за хората в нашия регион. Освен всичко това, обаче за нас е важно именно това партньорство, което сега осъществяваме с медицинския кръст и с други неправителствени организации, като Български червен кръст. Надявам се в бъдеще, нали, това е именно една от целите на този проект и на тази кръгла маса, да можем да активизираме повече граждани да участват при определена политика за здравеопазване в общината. Тъй, че нашата идея е като резултат този проект и от тази кръгла маса е в най-скоро време да така създадем, че диме заедно с медицински кръстър едно неправителствена организация, където да бъдат ангажирани повече хора от различни съсловия, както в общината, така и в региона. Искам да приветствам тук и представителите на неправителствените организации на общината, които работят в тази посока, тук и госпожа Енчева от Хроника срещу рак организацията. Значи вчера и днеска една много добра инициатива на Ротари клуба. Това го знам от моя сина ми, който е четвърти клас. Значи над 5000 деца от всички училища от региона ще бъдат изследвани за диабет с финансиране, което е предоставено от Ротари клуба, и това ще е на територията на, мисля, че даже няма само на нашата община, но само го се вече. А и по-друга. Това, че целта има 5000 деца. Нали, сега е първият етап. Въздел, че след това ще продължите по другите населени места. Тези неправителствени организации винаги са имали съдействие от общината при осъществяване на тяхната дейност. И ще продължим и в бъдеще, както и кмета на общината, така и лично аз да им помагам при осъществяването на тези идеи и намерения. Наистина това, което чувам, е много интересно. Чух и мнението и на колегите, представителите на Българския червен кръст и на представителите на медицински център, тъй че записвам се тук усърдно и за бъдеще ще продължим да работим и да ги приложим тези неща сега, които си дадат като идеи. Благодаря. Аз ви благодаря, Тим Боцев. Не са много интересна информация. Малко общини не познаваме. Могат не са съпопаят с тези усилия, които ги полагате. Само един въпрос имам. Дали споменах по мен, ако преди държавата. Какво очаквате от държавата? Значи, моето мнение е, че в момента, да, казвам с една дума, това всичко да се повишат заплатите на лекарите. Това да се промени нещо в начина на финансиране на здравата. Това е общинска болница. Значи всичко е във вашите ръце. Държавата не плаща. Държавното финансиране, извинявайте, и от здравната каса, която е съпределена. Тя не е държавата. Добре, приходите на всички нас, на гражданите на... Значи не искам малко да изглежим, защото малко така са какво нещата. Значи на времето Министерството на здравеопазването бъдеше здравната политика в страната, преди той имаше 85 бюджета. След това постепенно функции започнаха да се прибират към здравната каса. Нали, към момента тя плаща по тези пътеки, които реално са само за дейност и малко за плащане, реално ти не включи тези неща. И бонус трябва допълнително да си ги прикарат. Но това не е самото законово промяна, това е дори политика на самата община. Но аз тук се разходих малко, за да видя, че има много надписи на гръцки език. Това значи, че тук се развива медицински туризъм в този смисъл. Понеже преди са има интерек 1, интерек 2, интерек 3, това бяха между Министерството на здравеопазването на България и на Гърция за тези смесените райони, които могат да се лекуват гръцки граждани в тук и касата признава разходи, както и обратно. Това в момента това е една пак за нещата база за развитие, защото е законово одобрена. Това ни е една от идеите, защото имаме база, имаме недостроена, недовършена болница, която започна точно преди 20 и повече, 3 повече от 20 години, там да се изгради именно такъв хоспис или както да го наречем медицински, нямам точно така, където идват
професия, тя така се заплаща на нас, другите решат би могло, но ние трябва да ги привлечем. С условия, с качествени специалисти, защото един човек, който е повече от границата, ме по-лесно да отиде една задължа, колкото да се лекува в Солон и нека да се лекува с един услугите. А там трябва да се чака и повече. Да, днес е много беше интересна информация, благодаря ви. Само искам да допълня тук в една от посоките, които съвместно с болницата също сме документирали и мислиме да работиме, е за бъдеще с работодателите, най-вече с големите работодатели, които са на територията на общината. Тези задължителни профилактични прегледи, които се осъществяват всяка година, мисля, че трябва да се правят, да се извършват от, на 3 години, да се извършват от общинска болница, а не да се така наймат чужди външни фирми, за да може нали, и част от средствата да остават и в общинската болница в Гоце Делчев. Това може би това ще е коментар с представителите на бизнеса в Гоце Делчев. Това може да. Това правиме, само да вметна и аз, като и доктор Дръпчев, правите на медицинска център, се включи в срещата. Това правиме, но за съжаление големите предприятия не са ни потърсили, изключително правим профилактични прегледи на банкови институции. Те имат сключени договори с здравноосигурителните фондове, които с нас, с болниците в медицинския център сключват договори и те или им извършваме услугата. Но големите предприятия, Ролман визирам, защото това е най-големия работодател тук, все още не са потърсили услугите на двете общински здравни дружества. Ние ще ги потърсим. Това почти за доктор Божинов е. Тук има представител на Перинтекс. Предполагам, че ще вземе отношение. Да. Може ли да вече да. Просто виждате как бъдете за това за присъство, просто не са някои междинни въпроси. Да. Искам да благодаря за предоставената възможност да изложа най-важните въпроси, касаещи здравето и безопасността на работещите в предприятието Перинтекс. Предприятие, което има вече близо 20 годишна история и в него работят над 3000 души. Здравните проблеми на работещите са изключително голяма важност по отношение на политиката на местно ниво. Как предприятието се справя с въпроса за осигуряване на здравеопазване и здраве по време за работа и безопасни условия на труд. Основно задължение, както знаем по закон за безопасни условия на труд, се възлага на работодателя. Той е длъжен да организира и провежда политики с цел следване до минимум на възможността за неблагоприятно въздействие върху здравето на работниците и недопускане на нездравословна работна среда. В тази дейност на работодателя участват и службата по трудова медицина, участват и работниците, и служителите, съвместно с Комитета по условия на труд, който е изграден от предприятието. Ръководството на фирма Перинтекс осигурява и поддържа здравословни условия на труд и безопасна работна среда. Производствените мощности са от ново поколение, максимално съобразени с адаптационните възможности на работещите. Работните места се поддържат винаги в техническа изправност, заедно с всички съоръжения. Въздухните проблеми се отстраняват по възможно най-бързият начин. Извършва се постоянна оценка на риска за неблагоприятно въздействие върху здравето на работниците. Анализа на оценъчния процес позволява да се планират мероприятия, които
да предотвратят евентуални рискове за здравето на работниците, а също така и да се разработят различни програми и правила за безопасни и здравословни условия на работа. Включен е договор със служба по трудова медицина, която има за цел ослабване на здравето на работниците и повишаване на здравословно състояние. Службата по трудова медицина съвместно с ръководството на предприятието извършва задължителните профилактични прегледи. Целта на тези профилактични прегледи е да се провери как условията на труда рефлектират върху здравословното състояние на работниците. На работещите с електронни дисплеи е осигурено и допълнително профилактичен преглед при специалист по лошен глед. Който има отговорност по отношение на координацията и организацията на мероприятията по спасяване на трудови злополуки и опазване на здравето на работещите. Много важна част от дейността по опазване на здравето на работещите е да се поддържа мрежа от обучени от първа лекарска помощ, с което да може да се реагира при внезапни инциденти до постигане на екипа на спешна медицинска помощ. В предприятието имат обучени 60 служители по първа лекарска помощ по 30 на смяна, с което се създава по-голяма сигурност по време на работа. От лекарския кабинет на предприятието работят трима лекари на смени. Хигиената, охраната и храната за работните смени се осигуряват от наети лица от други фирми, с които фирмата е сключила договори, и в договорите изрично са упоменати всички задължения по опазване на здравето и безопасността по време на работа и от тези служители. Това са най-важните мерки, които взема предприятието по отношение на здравето и отношение към работещите. Това е заболеваността, имате ли представа? Цифри не. А има ли някакви, извини, професионални заболявания? Заболеваността може да бъде обща, но може да бъде тук и с професионални заболявания. Има ли такива? Няма. Нещо тук ставаше въпрос за комуникация с болница, да чам тази, въпреки че ви имате собствена медицинска служба. Въпреки че имате трудова медицина ли разполага с възможностите на общинска болница, особено с тези лаборатории. И практически, нали, при всяко съмнение за изследване, макар че имате трудова медицина, казвам, в вътрешния приятел, ако има съмнение за нещо, трябва да се спати пациентът, нали, да работи с лекарца. Тоест, тук може да се помисли една комуникация, колаборация, която да е полза от фирмата, вашата фирма, която не е известна, не само тук, цяла България, както и с болницата. Да бъде взаимен интерес в това отношение. Нали, така ли? Това е пак една среща, която правим в това отношение. Благодаря за тази информация. Аз не знам, да ви с най-голяма фирма, няма да ви приятели като вас на този дебион. Така че, на подкрепа, може би, той е излезе за месец кмета, но може би ще се направи някакъв бизнес-консултативен съвет по отношение на здравеопазването, здравето на тези въпроси, които бива. Срещат общите интереси в това отношение. Да много мисля се прави. Ние, например, че пръз го правим с бизнес партньори, които обсъждаме неща, които са полезни за тях и за нас. Така че може и вие да го направите това нещо. Благодаря още за информацията. Доцент Гинков, мога ли да взема нещо? Да, разбира се. Когато говорихме с господин Роман за кръвната маса, той казва, че е възпрепятство на може, че ще бъде изкарат представител. Господин Роман не отворят, както ви казахте, и той каза, че ще участвате в тази неправителствена организация за превенция на здравето в общината, тъй като господин Роман, неговите работници са от населените места от цялата община. Той изключително се грижи за тяхното образование, квалификация, обучение, чертуално
здравето на работещите в Пединтекс казвам, че са от изключителна важност, така че вие ще участвате в тази неправителствена организация и сега ще се грижите за здравето на хората. Да, това е полезно да запитам информация. Значи по програма трябваше и имам майор професор Николай Петров да бъде тук. С нощи късно генерал-майор Николай Петров се обади. В 4 часа е поканен от президента на Република България във връзка с 125 годишнината на Военно-медицинска академия, която ще се чества на 1 от 10 часа и трябваше да уточня, тъй като президента ще участва в дейската рота също, ансамбъл и така нататък. Помоли да го извиня, но да приветства Средната маса и да каже, че специалист от Военно-медицинска академия, ако е необходимо и трябва да дойдат и пожелания на местната болница, с, естествено с договореност и с среща с него, винаги ще го изпълнява. Да, добре, благодаря. Значи, и това е извиненията. Той може да откаже да, на президента. А той е Гоце Делчев, президента, така че да. Е да самия давещи си така е напълно този смисъл, който ще вземе отношение по някакъв път, защото въпреки, че беше държавен, това служебен министър, някои неща така много добре потърнаха по неговото ръководство, мисля, от опазването и така нататък. Това е с нов опит, т.е. след някакъв път е помогнал в лечебната мрежа. Добре, горе-долу с това приключваме по отношение на изложенията. Сега настъпи време за дискусия. Ние малко измесим нещата, което е много добре. И дискусия, и изказване, и изнасяне на теми, но сега все пак да вземем отношение по някои от тези въпроси. Никакво, може би, аз много съм от всички, които се изказват от благодаря. Аз ви предложил господин Сърбозов да вземе отношение по той като енигматична личност в българската медицина. Направо, така е, така е, наистина просто пред някакво такива огромни проби ви направи. В трудно време, нали? Аз искам да съм научени слушател, но що ме предизвиквате, направи ми впечатление, първо, вниманието, което се отдели на профилактика. Аз мисля, че това е нещо, което ние всички трябва да се обединиме, да създадем отношение на хората към профилактика. Ще ви кажа един пример. Преди 30 или 40 години една японска фирма, Toyota, решава задължително да прави профилактика и трудова медицина на своите служители. Резултатът е 5% или милиарди долари спестени от профилактиката. Ние за да не ви звучи това, че милиардите са нещо неверно. Ние неотдавна бехме с доцент Гиров в Китай. Видяхме една малка фирмичка, която с 180 000 души произвежда два пъти колкото националния продукт на България. Някъде към 60-70 милиарда долара. 180 000 души, ние 3,5 милиона българи не можем да произведем и 50 милиона. Ако вземем, че Toyota е спестила 5% от разходите си заради профилактиката, това е 2-3-4 милиарда. Защото е спестила от отпуски, от болести, от лечение и така нататък, благодарение на профилактиката, която са направили на всички свои служители. Разбирате ли какво огромно значение за икономиката, ако щете, има едно възпитание за редовни прегледи, когато ще откриеш канцеромното
образование от 0,2 мм и 0,5 мм, а само след 3 месеца и 100 000 долара не могат да ти спасат. Условно казвам, зависимост. И то е точно казано, така е. Какво е, нали? Това ми направи впечатление, колкото можем повече, ако отидем напред в профилактиката, това за българската нация ще е огромно предимство. Второто, което ми направи впечатление, че тук много добре се разработва темата за старче, за отношението към възрастните хора. Ние скоро имахме едни гости, които имат към 50 или 60 домове за възрастни. Обхванали са много сериозна мрежа от хосписи, домове за възрастни, където ги събират, нали, и им организират общежития, домашен патронаж, тези, които имат добри условия за живеене, ги наблюдават в къщите и така наречените нещо като детски градини за възрастни. Когато не можеш да си оставиш родителя вече сам в къщи, взимаш го сутринта, когато отиваш на работа, оставиш го в някакво, какво да го кажем, градина за възрастни и вечерта си го прибираш. Но не се страхуваш целият ден, че родителите ще излезе някъде и няма да се върни, че ще си забрави хапчето или ще глъбни друго хапче, което може да го унищожи и така нататък и така нататък. Тоест, ако ние развием и тази тема, която тук ми направи впечатление, че интересно се решава вече в Гоце Делчев, също е една интересна посока. И последното, което ми направи впечатление, кадри, кадри, кадри. И в същото време у нас има огромен пазар за кадри, медицински, а ние гъмжим от кадри в съседните страни. Македонци, сърби, руснаци, украинци, всички медицински специалисти желаят да влезат в Европейския съюз и чрез нас, може би, дай Боже, да отидат и по-нататък в Европа, където ще получават по-добри възнаграждения. Е добре, защо да ни организираме македонски или сръбски специалисти да работят у нас? Е, нека да използваме поне едно предимство, че сме членове на Европейския съюз. Що се другите европейски страни трябва да ни използват? Има такава тенденция, че не сме най-благодетелствената държава от всички, от членуването ни в Европейския съюз. Но има огромно количество медицински специалисти, които искат да дойдат в България. Нека поработят 3-4 години, а от тук нататък където искат да ходят. Но имаме кандидати, ето сега изпращаме тук един руски анестезиолог. В България има огромно потребност за такива специалисти. Имаме още най-малко 50 кандидати, които чакат. И ние ги чакаме. Ими, ай, да работим. Свърши. Добре, наистина добре. Доцент Гиго, отново ли ме допълни? Добре, не всичко това е предвидено скъсно. Тук е нашия представител на регионалната структура в Благоевград. След почината на доктор Желязко Христов, към себе създаде благотворителен фонд доктор Желязко Христов. Една от ангажиментите ни изплащаме стипендия на деца на пострадали от трудови злополуки, но другите ангажименти е откриване на обществени трапезари. Предполагам, не знам дали в Гоце Делчев идва, той е заместник на президента, но ето с нашите хора тук, може, ако има нужда, заедно с мъфтинството, да се направи една обществена трапезария за по-слаби или по-бедни хора в община Гоце Делчев. Това е една от нашите инициативи. Към този момент, поне през партньорството ни с община Гоце Делчев, не е изградена такава и може би
ще бъде хубаво да се създаде. И в контекста на разговора, наистина съжалявам, че заместник Петър го няма, но специално с общинското ръководство на община Гоце Делчев, дълго години аз съм работил и продължавам да работя добре. От това, което той каза, се вижда, че така, те виждат малко по-далеч от носа си за разлика от други общини в региона. Успяват да намерят правилната пропорция за инвестиране в собствения капитал. Отделен е въпросът, че на фона на това, за което говорим, на фона на ниските възнаграждения в България, покупателната способност и т.е. повишаването на тези възнаграждения е един от начините, според мен, в които би могло да се инвестира първо в икономиката и оттам нататък във всички социални дейности. Безспорен е факта, че превенцията е наистина много важно нещо и аз съжалявам, че колежката, която стоеше срещу мен, детско училищно здравеопазване, не взе думата. Това са първите стъпки, в които трябва да по-скоро да учим децата на тая превенция, там в училище. Децата да знаят, че болницата не е нещо страшно, че чичо лекар не е лошия чичко, който ще дай хапчета да живи инжекциите, а напротив, той ще е човека, който ще му помогне, той ще е човека, който ще му даде правилната посока да се излекува или да не се разболява. И предполагам, че във всяко едно учебно и детско заведение се надявам, че има медицинско лице, което да следи за здравето и да, така, да помага на децата. Надявам се, че така. Въпреки, че наредбата казва нещо съвсем различно, но да се надявам, че община Гоце Делчев е решила това проблем. Сам да прекъсна. Тъй като съм и учител, работя тук в първо основно училище, това, което казвате, е факт. Значи всяко учебно заведение имаме такова лице, постоянно се работи с децата. Има различни здравни теми, които те задължително минават. Чудесно. Потвърждаваме. Благодаря. Ви заповядайте. Като слушател ми беше интересна темата. От дневния ред, който ми беше представен при програмата, почувствах преди всичко лична отговорност да присъствам тук на тази среща и да поставя въпроси, които касаят не само община Гоце Делчев, а болницата в Гоце Делчев по стечение на обстоятелствата, така създадена, така изградена в Гоце Делчев. Но тя обслужва 4 общини, както чухме от тук, които общини са някои далеч от тук, някои са по-близко. И тук по превенцията за здравеопазването, не знам дали тук му е мястото да се дискутира темата за бърза помощ. Значи бързата помощ не е толкова лесно достъпна до всички терени, където обслужва болницата. Тук бих искал да поставя препоръка, да не е нещо по-тежко към болницата, ръководството на болницата и на бързата помощ, да се направи някаква връзка с общините и да дали по проекти или по нещо друго, да има от най-далечните населени места, да има позиционирани линейки, които да не чакат от тук идването на линейката, а да тръгват от там, което ще спести много време и може би ще спасим няколко живота с това позициониране на линейките. Примерно Годешово, Слашкан, Ваклиново, Рибново. Това са терени, които през зимния период и трудно ще достигнат линейки до тия места. И имаме и така опита и информацията, голяма част от болните се срещат с линейките по път. Дали този човек е в състояние да бъде качван в частна кола и да тръгне до тук, като се знае линейката за колко време ще достигне до последното населено място. Това е единия въпрос.
Другия въпрос. Говорим, че единствената болница в региона, която според мен не е така при наличието на толкова частни кабинети. Кабинети и болници са различни. Значи искам да поставя и този въпрос като човек, който имаме представителство в всяко едно населено място. Като мюсюлмански настоятелство в региона са 73, по 7 човека, като включим само настоятелите. Това са също доброволческа структура, която голяма част от тях при нужда се притичат първите на помощ в населените места. И тук, като разговаряме с тях, има случаи, идват на болница, лекарът казва 2 часа частния кабинет. Значи минаваме от болницата към частната практика, която ме подтиква да предложа да има обществен съвет, който да по някакъв начин да комуникира и координира някои такива въпроси с болничното заведение, ако се окажат такива и се докажат такива твърдения, да има, не знам, има ли етична комисия, която да се занимава с подобни практики. Това е другия въпрос. Имаме информации за пътуващи лекари от други части на страната, които не знам дали има опция да бъдат позиционирани в болницата, примерно, когато идват събота, неделя, това да става по някакъв начин чрез болничното заведение, тъй като и там е една практика, която казваме, че няма заплата, казваме, че не достигат пари, но това са допълнителни средства, които осложняват живота на нуждаещите се. Ако нямаме такива местни лекари, то да се организират пътуващи лекари, поне периодично. Примерно да се каже и от София, лекаря или кой, ако има организации, които да спонсорират или по европейски проекти, слушаме в София, се правят безплатни прегледи по различни заболявания. Тук не го сме чули това нещо. Не го сме чули. Възможно да го е имало. Аз като човек, който пътувам постоянно, не съм чул за такива безплатни прегледи, което са все въпроси, които касаят обикновения граждани. И другото, което мога да предложа към представителите на Българския Червен кръст, интересни инициативи имат, за което ви поздравявам. Голяма част от тия дейности, които ги извършват, радваме се, че са на доброволчески начала. Ние бихме партнирали с тях в областта за обучение на персонал от мюсюлманските настоятелства, които знаете, при нас в джамиите са по 5 пъти. Са присъстват в джамиите с някъде с стотици хора идват от джамиите. Ако ние имаме обучени такива кадри, можем в много области да бъдем полезни на местното население, което изповеданието го има като задача това нещо, да бъдем социално ангажирани в обществото, но поради един или друг начин това нещо не се случва, затова бихме помолени за едно такова партньорство, което би било полезно за обикновени граждани. Добре ви. Не са много добро изказани. Аз ще започна отзад напред. Помоля нашият директор на Шевеника за Благоя град да влезе връзка с вас. Това значи е добре за двете организации. За вас ще и за нашите ще помня срещи този въпрос. Така. Второ, ваше писи се върнали за друго ще кажа, защото така нека ще вие сте един от последници на здравната култура към хората, с които се срещате. Това е вашите проблеми и така. Сега един от проблемите, които знае, този проблем не е само за този регион. Спешна помощ. Просто наистина е един проблем. Виждате колко години се опитват да правят спешна помощ. Линейка не може да има всяко населено място, защото тази линейка трябва да бъде с
медицински екип. А за да има медицински екип на 24 часа отпред, трябва да има 5. Ще казвам, значи, или 5 медицински сестри, или 5 шофьори, или 5 така. Първото въпрос е финансово. Редно се по какъв начин наистина достъп е било. Може да има дежурен автомобил, може някакъв. Всеки регион е защо. Не, дежурен с повишена по година, с който му се плаща, които му е могъл някъде излезе, на някъде той за къде да даде. Той се помисли, но това е болен за цялата страна и всеки повишава малко и повече. Защо сега за София видяхте ние стяхме двете градската и областта, смята се до 15 минута, разполагаме линейките по региони в София, който е голям регион. Но това е същия, при същия стан, същия, нали, автомобилен парк. Но иначе трудничко, малко ще помня с директора на Бога да говори този въпрос, пък и спешна помощ на държавата, задължение, на всички задължения. По конституция се осигурява държавата, тук и област е предо, става проче наше задължение, как ще лежи въпроси. Държавата не е нещо извън нас. Ние сме тези въпроси. Извинявайте, доктор Божитов, освен че работи в Пирин Текст, той е шеф на филиала на спешна помощ, Гоце Делчев, така че той е навътре с значи, пак проблема. Значи пак проблема му пали в него да почне с да. Така, така. И фактически той би трябвало да помогне. Значи много е трудно тяхната задача, между другото, не е нещо да се държи в този писал. Не има недостиг, има едно. Има някакво, все пак има някакво междинно решение. Работи се усилено по въпроса. И в скоро време ще има много новости по отношение на достъпа до най-достъпни точки в района. Не само тук и в цялата страна. Доколкото имам информация, много усилено се работи в Министерството на здравеопазването. По отношение да, как да се достигне при критични пациенти най-бързият начин. Само за мен извинявайте, но въпросът е тук, нали, там беше. Значи централно и с Михайлов с хеликоптер такава помощ, не когато трябва да мисля така. Но тук говорим за тези оставени сълца, които са много региона и пресече на местни хеликоптер, не може да правят. В момента се събира информация точно за тези региони. Да. Трудно достъпни райони. И се търси решение на въпроса как да се направи покритие на цялата територия с спешна помощ за всеки. Правилото е да има еднаквост в оказването на помощ на всички на тази територия, независимо от това къде се минират, независимо от това къде са граждани на страната или са чужденци, имат право на еднаква спешна медицинска помощ. Така, обаче да отговорността не е на медицина, да отговорността на доктор Божишко, да знаем това нещо, защото отговаря за региона. Медицинно казвам. Да, господин Айдо. Значи в тази връзка, за следващата година, парамедика вече не е колежанско образование. Вместо 4 степен стана 3 степен и стана достояние вече за обучение във всички населени места. Аз много се радвам, че районното мюфтийство е напред, дето се казва с предложенията. Целта е обучение на парамедици, отпускат се 500 милиона лева за обучение на парамедици и медицински и лекарски консултанти за обслужване на населените места. Чрез кандидатстване към Здравното министерство, то е към оперативна програма човешки ресурси, парамедика задължително трябва да има шофьорска книжка, да е със средно образование, да е помощ на спешните центрове. Но неговото местостояние ще бъде към общините или към населените отдалечени места, за да може да реагира адекватно на нуждата от болен граждан. Или де се казва, там няма, или дом GP обслужва, да кажем, две населени места, трудно проходими райони, да могат чрез кола, на която ще се плаща бензина, с човек обучен за лекарска помощ, да оказва първата помощ. Второ, по оперативния програм развитие на човешките ресурси, госпожа Поповска каза, започва една схема обучение и заетост. Аз не знам как сте регистрирани като мюфтийство, като неправителствена организация или как? Неправителствена организация, по закона за религия. Имате право на кандидатствате, вашите настоятелства. Вие сигурно имате във всяко населено място. Да, така, като мюфтийство да кандидатствате именно за обучение на такива специалисти за оказване на долекарска помощ по тази схема. Аз съм сигурна, че директора на бюрото труда във връзка с вас ще ме информира за стартиране на тази програма.
ще започне, ще поемете ангажимент да наберете една група от 10 човека да бъдат обучени от всички населени места, плащат им се и пътни разноски за обучението, да кажем, Гоце Делчев, болницата и спешния център. Трябва да знаете, че сигурно ще е спешния център. И последствие тези хора ще работят в рамките на 6 месеца или една година. За сега говорим за 6 месеца, за да достигнат средства за повече хора, като да се осигурява заплата от оперативната програма на минималния осигурителен праг.